Да направим едно ревю на пишеща машина Марица 12, произведена в завода за пишещи машини в Пловдив, 70 и някоя година. Тя е от серията портативни машини, които са малки по обем и лесни за принасяне в много добър куфар. Ето тук от този лост се заключва шейната, в момента е заключена. Ето тук е превключвателя на лентата. Ако е лента с два цвята, надолу е червено, нагоре е черна. В случая е само едноцветна лента и в двете посоки ще е черно мастило. А това е блокировката за валяк. Когато се даде назад, се блокира. Поставяме листа. Първо дигаме ето този лост тук, който освобождава листа. И го ръгаме за тази метална пластина. Също е, ето този превключвателен лост трябва да е в горно положение. Ето така. И след като листа мине от долната страна на валяка, дигаме ето този линеал. И трябва листа да го защипим листа с него. След това се подреждаме листа, подравняваме го. И може да блокираме отново листа, за да не мърда, като върнем този лост назад. Също така трябва да се регулираме началото и края на реда, който става с ето тези плъзгачи отляво и отдясно. Ето тук може да дигнем поставката за листа. Ето така на кимбичи. И ето така. Машината е заключена. Вече сме готови. За да пишем, първо трябва да се включим лентата. Ето от тук се заключва заглавни букви. От това копче се освобождава. И може да изпробваме как пишем. Ето така сменяме реда от този лост. Освобождаваме листа.
И това е.